Имаме един случай на един симпатяга, който вече отрасна в един малък град, който, например, беше до такава степен неглижиран и пренебрегван и насилван. Баща му го беше жигосал с това, с което жигосва телетата, на които слага номер в стадото. Толкова ценно му е детето. То сега е голямо момче, но все още на лицето си има белега от това. Имаме една приемна майка, която също ми е много близка. Отгледа, както казах, тези 2 деца, едното от които нахапано от плъхове. Младежа, преди да бъде осиновен в чужбина, на 7-8-9 годишните му ръце още личаха следите от плъховете, които са останали върху кожата му. Всякакви случаи мога да разкажа, от страшни, по-страшни. Затова ми се иска през твоя подкаст да стигне посланието, че в приемната грижа не се гледат деца, които са изтръгнати от гърдите на плачещите им български майки, като еничарите едно време, за да се гледат срещу пари. В приемната грижа отиват деца, които никой за някакъв момент от живота им не иска и не може да се погрижи за тях. И за да не отидат в дом, и за да не си отворим ние отново домовете за деца, които затворихме, те трябва да отидат в приемна грижа.